Здравейте, аз съм доктор Лилия Михайлова и както знаете, февруари месец е месец на борбата и профилактиката на рака, както при хората, така и при животните. И бих искала да поговорим относно това, когато намерим подутина или тъй наречените бучки по тялото, какво трябва да направим. Дали всяка бучка е повод за притеснение или не. Обикновено това, което ние препоръчваме е, че задължително тя трябва да се изследва, за да знаем дали е от доброкачествените или, ако, не дай си Боже, от злокачествените ракови образования, да може да бъде отстранена възможно най-рано, преди да е дала метастази. Когато говорим за профилактика, откъде тя трябва да започне? Когато си играем с домашните си любимци, хубаво е поне един път на ден да опипваме цялото тяло на кожата и ако забележим нещо, което е ненормално и ново появило се, е важно да се обърнем към ветеринарен лекар. От страна на ветеринарния лекар, как започва едно изследване? Първо се описва въпросното образование, измерва се като размер. Лекаря би ви препоръчал рентгенови снимки, за да се оцени белия дроб, дали вече там няма образование, и се прави коремна ехография, защото голяма част от образованията, когато са злокачествени, дават разсейки в далака, в черния дроб или лимфните възли. След тези първоначални минимални инвазивни диагностики се препоръчва тънкоиглена биопсия. Това е с тънка игличка, се взимат клетки от самата маса и се изпращат за изследване. И едва след получаване на резултата може да се препоръча следене или операция. Бих искала да завърша с това, че не винаги установяването на ново появило се образование е повод за тревога и паника, а по-скоро е повод да се видите и да се посъветвате с вашия ветеринарен лекар. Ако имате допълнителни въпроси, моля, обърнете се към Обединена ветеринарна клиника на Царевец 34.